Здравейте! Аз съм доктор Димитрова от Detox Center. Както ви обещах в предното видео, днес ще ви покажа как протича Dark Field микроскопията. Изследването е напълно безболезнено и отнема само няколко минути. Взимаме една капка кръв от пръста, като единствената ни препоръка е това да се случва сутрин на гладно. Пробата се поставя върху предметно стъкло и веднага се наблюдава под микроскопа. Специалното тъмнополево осветление позволява да видим кръвните клетки живи, как те се движат, как се подреждат и какво е състоянието на плазмата. На екрана се виждат червени и бели кръвни клетки, както и евентуално наличие на токсини, кристали или микроорганизми. Пациентът вижда в реално време, а аз обяснявам какво наблюдаваме. Още по време на прегледа можем да обсъдим какви процеси протичат в организма и кои фактори може да нарушават вътрешния баланс. Цялото изследване дава ценна информация за състоянието на тялото и е чудесна отправна точка за изготвяне на индивидуален план за детокс и възстановяване. До скоро и бъдете здрави!